целият квартал е незаконен. Трябва ли да се продължава да се върви срещу закона? Но защо не го спряха от 40 години и сега, просто сега, трябва да събаряме този ромски народ? Какво значение има сега или след една година? Да, обаче, ако ни дадат възможност да се закупим нови места с законно построяване, ние можем. Имам, да. Ще имате тази възможност. Кога? Кога? И сега я имате тази Аз когато ходих на съвета и попитах, има ли възможност да се закупи едно место, което каза господин кмета от 10 до 15 хиляди лева. Знаете ли какво ми отговориха? Такова нещо даже не се е споменавало в съвета. Да, госпожо. Вярно ли е това? Кой ли го казва това? Има законни начини за придобиване. Ето къде е човека, който го казва. Вие познавате ли го този човек, който ви го е казал? Ние можем да продадем с търгове, става всичко. Няма преференциални, никой да има. За тях специално сме отредили парцел, който трябва да... И къде е този парцел, господине? Къде се намира този парцел? Обяснете ни го, кажете го пред медиите. Интересното, знаете ли, че за това време, за което тече този процес, една единствена жена си е подала документи за възстановяване с семейството. Да, издали сме заповед. Интересното е, че също, че тя се отказва вчера. Значи, нямаме представа защо това се случва. Даваме им възможност на всички, които имат желание да станени, да заповядат общината, да се включват документи под положение ред. Има наредба на общинския съвет, така че се обявяваме за всички закони форми начини. Защо днеска трябва да го чуем това за квартала? За квартала, момента, в който вие момента действате върху тези къщи. Сега го чуваме това. Три години работим по този начин, за да направим така, че на това място да има законови начини за гражданите на Стара Загора да идват да се разкарват с децата си, с семействата си. Това е парк Борова гора. До тук е сечено, където на място на къщи е имало борои. Къде са тези борои? Когато дойдоха нашите служители, оказа се, че няма нито един собственик на къща. Къде са собствениците? Няма нито един собственик на тези къщи, които се събарят. Построило незаконно тези постройки, защото ние трябва да му напишем акт и оттам нататък вече да тръгне процедурата за издаване на... Аз мисля, че за да се открие на незаконна къща не трябва заявление, но просто идват хората от съвета и ако трябва да се санкционира, този човек се санкционира. Но никой... Кога? И заповедите не са връчени по име, нито по дата. Нито една заповед няма дата. Нито една заповед няма дата, 14-дневен срок. Нито една дата. Аз мога да ви кажа, че всеки една заповед няма връчено... Защо да млъкна?